препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. Здравейте, приятели! Аз съм Георги и добре дошли в следващия ни епизод в гейминг канала ни Футболкаст. Абонирайте се и за основния ни канал Футболкаст отново. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известие, когато кача ново видео. Нека да започваме. Днеска ще играем и футбол, тримата онлайн, с които са Евгений, аз и Марк, хората от Футболкаст. И ще виждате всякакви работи. Чупане на контролери, чупане на телевизори, рейчкоид, псовни, каквото видите. Все пак ще играем онлайн. Така че, хора, нека да продаваме към видеото. Сериозното обяснение, хора с слаби сърца на... Това ще го изрежеш. Това ще го кътнеш, нали? Не ще го остава видеото. Ако го оставиш, ще си по-късно бан. Георги, сега, понеже нали ще играем, искам да обясня за тези, които не знаят, този мод в eFootball се намира в Play и в матч и в Events. Той е за от 1 до 3 човека. В случая ние ще играем срещу 2 човека, ние сме 3. Главните лица, без Тедо обаче, защото Тедо днес не можа да се свържем с него, но ще играем 3 на тази хубава игра, мога да кажа, защото е безплатна, и нека се прехвърли на видеото, Георги да оправи състава. Никой да не гледа техния отбор, моля ви се. Да не го... чакай. Не ти предлагам. Да, между другото, то няма какво да оправяме между. Процент, така че ще се Да. доста този матч. И още 2. Играме от 1 до 3 мача, така че ще има контент и забавление. Ето ни. Да, ще има забавление. Абсолютен контент. Така да, господа, започваме. Айде! Подай ме, човека отбор! Дали ще има хубав футбол, то това не се знае, важното е да е футбол. Казахме без рисковани удари. Абе, това си беше хубав удар. Момчета, не викайте, защото ще изгубиме хората. Аз. Ще изгуби хората, вика. Окей. Аз не съм получил топка на цял матч. Спънаха ма дуспа. Да. Не бе, всувай си да спокойствие, аз ще ги пипна. Бип. Изконектна джойстика или изконектна ми джойстика. Не се очудвам. Ясно, знаеш посоките. Не. Знам ги на изтоко-запад, аз знам посоките изтоко-запад. Няма някой да тръгне, айде! Айде, ма! Вижте какъв гениален пас! Ако ви харесват тези видеа, да се абонирате и за трите ни акаунта в TikTok, YouTube, даже в YouTube са 2 и в Instagram, защото... Ако нямате TikTok или Instagram, разбирам ви, напълно нормални хора сте. Този пропусна и изкараме ангелите помежду другото. Ей, там на крилото, кой е там? На бейка. Марк, като бебетата гледа YouTube Shorts. Млъкни бе. Това трябва да го изреда. Къде излезе? Питай Бойко. Аз? Знаете ли кой ми е любимият отбор в Словения? Какво пак? Мама ти да... Знаете ли кой е най-добрият отбор в Беларус? Кой? Бате Бойко. Да. Какво спирате, бе? Имахме Никой не ми подава. Гената пипа ли е топката в матч? Пипах. Голям бе! Там който е на вратата. Направих асистенция, даже. Да, което аз пак вкарах гола и пак съм най-малко точки. Гледате ли? Георги! Аре, бе! Център! Сега ще бие пак от тука. Майко. Брат, да се пробва.
Има... Няма да говоря. Да, тъпа. Добре, че записваме, иначе до сега какво ще се случи. Ама не бе, Добре, че аз запис- го кътвам спокойно, псовете си да спокойно. Умрете, Гуд центриране. Пас? Еми то докато ми го подаде. Чист това. Дай ми жълт. А представете ли си тия, които сега играят срещу нас, после да попаднат на видеото? Да, Ще да. кажат, fuck you. Пас? Георги. Ето, Пас, Долу. тук, Георги. долу, още долу. Стреляй. Или влиш вътре. Добре, нищо. Нека има удари. Да. Аре. Браво. Пас. Дай. Добре. Май сме за сам. Къде видя та? Да, от любимите ви засади, нали? Евгений най-добре знае да поговоря. Не са само Любимите твои. ти, бе, брат. Добре, то път няма засада от... Центрирай. Центрирай. Ето центрирам тя. Той нашия би вика центрирай. Георги. Ема няма фал. Да. Еми няма. Аш, майка ти мръ. Пагат му направи на тоя, бе, какво го гледаш, бе? Абе, добре, че пак от цялата работа бяха аз, бе. Пас, горе. Да, бе! Ето, пас. И то пак ми свича на... Ай! Тя 10 секунди ще ги изрежеш. Добре, че всички изкарваме. Къде? Мисля, че половината мач ще бъде изрязан. Не знам защо имам такова чувство. Или половината мач е бип. Диконче! Бате, че в момента, които играят срещу нас и мисля, че сме страшните пацелаци. Сме пияни. Пияни сме. Има нещо. Ментомен. Добре, вижте, поне другото мач му остава за някоя компилация. Fortnite. Да. Ние ще си го оставим този мач. Пове! Аре бе, Fortnite! Fortnite! Всички! Майка ти къде си? Стига си, бе! Сега пак съм най-малко точки, ама аз като говоря не приказвам. А как Георги е най-много? Той не направи пак нищо, не е направил нито един гол, нито Не ще я овладеем ли тази топка? той като типичен левскар не мога да е една топка, така да е. Аз като на баща ти гледат. Не карам. Айде пак! Аре горе! Аре бе, кавале! Сега ако няма вкараш! Гена, колко бургера издумка, бе, брат, какво ти се случи, бе? Той тук, добре, той явно... А телатрит? Голям, бе. Ателтрит? Майка ти, Стига си псувал, бе, Георги, бе! Нека да... Това малко трябва го снимаме само аз и Маркче. Да. Ай, спокойно. Аз ти казвам, имате късмет, че записваме, иначе до сега някой от тук ще си да бъде. Готово, ето тя е! Ей, едва Долу ме сега, аре, ти сега подай! Значи, Мар, можеш да ти я подадат, значи после не подаваш. Добре. Да, аз съм получил топката 2 пъти в матча. 2 пъти, може ли да тъпо, броиш, брат. брат? Да ще ти взема такова математика първи клас. Не, детска градина. Иди го кажи си на себе си. Гледай го това. Майка ти да е. Бели гол. Ето, файтон с неговите майки. Майка ти да е. То с неговите фамилии. Това ви е страда за плюс 18. Да. Добре, че бях аз да го пакна. Да. Добре, че бях аз ти кажа пакета. Тихо е. Добре, че...
Аре, излизай, кавале! Съдята. Ей сега. Я Добре, подай как тук, се я стреля, подай бе? тук долу, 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 не ми долу, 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 долу. Не ми го Ти ще кажеш. Аз му казах долу, брат, не в другия край на София, бе, бате. Хирошима! Пас! Не. На кой подаваш там, бе? В засада съм, бе. Я каква засада имаше? Не е тайна. Имаше засада, бе, къде? Имаше. Добре. Волете си бием. Добре, съм аз, ей! Добре, че бях аз да го изкарам. Аз ви изкарах, бе, путю! Аз го изкарах. Чакай, бе, хаброновци. Мръно. Аре, Това е с бомби. Така. Пас. Горе. Ма такава минджа си! Пип, пип. бип. Ух. Знаете ли за какво става? Бам, бум! Пеналти! Бам-бум! Ало! Какъв е това опасно, бе? Не ми я подавай. Засада си, махай се оттам! Не ти колко си. Крив! Удари си го! Абе, обратно! Крив живота като... Не, аз се говоря за тази ситуация, бе. Абе, ти тука ли? Добре, че бях аз да го пакна. Добре, че бях аз да ти кажа пакет. Ето ме порнография. Добре, че не беше Георги Чокове. Мари! Ей, той това не ни води с 5 на 0, Абе, тихо, бе, стига си не знам какво сме правили в миналите мачове. Забавлявата това, бе, пъпеш. Той и без това нямаме толкова последователи, ама... Скоро ще имаме. Какво правите там, бе? Някой да беше отскочил с Ван Дайк, бе! Бах ти пустиняците. Кой го казва ти къде не мога да намерите една точна топка, бе? Имаме и кой да го каже. Аз на тебе. Фончо, Абе, да ти ям. гъста му викали. Я шпих. Мозния гъщеризон. Гъщеризон. Айде всичко в атака. Много добър пас, Евгений. Много Кой го спъва там, бе? Кой ли го е направил? Кой ли? Не съм аз. Не, Георги, 100%. Не. Започва с къде завършва на Еорги. Ти подаде точен пас. Обещаваща атака. Да, пас. 3, 2, 1. Това не може да се случи, брат. Това само на нас може да се случи. Но как ще оцелиш горната града, бе? А те са ни вкарали гол, смятай! Ако няма ни вкарат гол, бе, брат. Айде, батко. Аз не пускам. Аз съм човек. Аз ги движа. Аз отново няма да получа. Абе, брат, тия са сериозни, бе. Тия ме закрепиха за ъгъла. Колем сериозни. Къде е някой? Аре, бе! Щях да пусна, ама чоребето стои. Чоребе нещастно. Много ще направя, ти си лудо, Джор. Здравейте, това е нашият сериал и футбол. Марк? Додо. Как ме нарече? Брат! Марк ти казва. Да си спомисли. Поне Вани. защитил ставам там нещо. Ти ако ти ставаш в защита, аз съм най-великия в защита. Добре, че бях аз. Добре, че бяхме всички така много. Да. Той значи миналия мач ни изкара червен картон, сега изкара жълт картон ме Винисиус. След малко мога да ти излезе нещо червено, обаче през носа, защото ще те набия.
Насилие на малки деца. Опа! А не, то е. Ето бе, това си дава да. Да. Чудно. Как? Греда! Махните там! Не, вие сте не генерални путевджи, загледам се. Не ми скочи играча. Абе, аз кога съм се легавил, аз съм винаги сериозен. Марка Ревна. Анита ла холи мера. Така де. Спреш пъти, бе. Не. Георги! Така да се поправя. Георги! Какво направи, бе? Еми не съм аз, не Евгений, така че остана един да подозря. Аре, пускай, бе! Контролера да работи. Да! Ата ти не работи, не контролера. Аз пак няма да правя нищо, цял матч пак ще им да имате. Не, толкова още. Офсайд, айде! Каква засада имаше там, не знам. А, това се сега на Кристиан. Ебати, като... Скачаш! Аха. Майк Тайсън ти направиха. Майк Майсън ти направиха. Я! Окей. Георги, си знал тези звуци, бе? Тука, там, горе. Живот Още живеем. по-горе. Ти за земя чува ли си? Не. Аре бе, Евгений, докосвал си топката цял мач 2 пъти, бе, брат. Застрами са малко, играй с тази топка, бе. Чуто, те път. Георги ще те някъде, брат. Ще го те затисне някой. На кой, бе? Той Георги, брат, е някакъв феномен. На тъпак, бе, брат. Това е за рекордите на Гинес по тъпаци, бе, брат. Как ще ме само удари. Ударих си един орган, който Георги няма. Чакайте малко. Защо аз имам? Къде го удари? Абе, топката ми бе, тихо, бе. Това няма да го качваш. Това ще го кача. Това е просто уникално. То пък как да сме? Има така сме, че това имаше жълт картон. Как ще ли? Георги е виновен за всичко. Кой го изкарва? Ей! Не съм аз играх с защитника. Аз не го изкарвам. Аз Да, сега Георги. Мисли ти, не, точно пък Евгений, не. Аз магори или си правиш с мен, бе? Добре, че бях аз. Добре, че и аз го изкарвам. Да, ти не става за нищо. Как Точно пък ти. е ситуация, която въртае ти в краката, само бута топката и вкарваш, бе. Абе, каза го то, дето между другото вкара на празна врата, ама ти сега. Ама, Георги смисъл да празна врата, кое е по-добре? Ама кой го измести? Ще му го намеса, аз не. Да ми го наместа на писане. Аре, нови 3 мача, защото ти... Да, трябва да на нови 3. Ако Георги не искаш, аз и Марк ще играем. Хора, това е компилейшн 3 мача. Абе, ако знаете в момента как съм си сложил слушалките, брат. Пас, айде. Айде играем, видим ти. Аре, бе, човека отбор. Крак помпа.
Евгений, сега как трябва да я поемеш, бе, брат? Колко си слаб? Да, бе, ние сме всички слаби просто. Абе, Да, брат. абе, от скалата, от да до да, вие слаби ли сте? Да. Аз не съм слаб, Едно, да, просто играм достатъчно, с знаеш ли? един слабак и... Те ги спаси! Какво, Георги? Какво става? Абе, то ми прилича много на Франко. Лаво. Абе, казах ви дясно, бе! Абе, като ти казах дясно, ти защо не се метна, бе? Ой, ляво каза, бе. Ама аз ти казах ляво на вратаря, бе. Да, бе, Кога е? Абе, ти го разговаряй тогава с баща ти, бе, мокни, не ме напрягай. Аре, бе, брат, една топка ли не мога да поемаш, бе? Те ни вкараха една най-хубавата винеска, която съм виждал и дузба, защото Георги е чу. Ебам се, Георги, ама... Ама е вярно. Без лоши... Не е вярно, без лоши... Бе, виждам се чувства. Ой, къси ги. Айде. Абе, брат, то Абе, какъв... Най-добрия! Вижте какъв пас. Ой! Направо ти да първи път подаде точен пас. Много хубав. Ей, какъв Абе, пак ли, бе? Абе, брат, не остави повторението. Послушай. Аз... Какво? Нека не се мрат, защо? Така, Ти как ще би в центъра? Дясно. Ляво не са били. Казах ти. Ляво на вратаря, бе! Да. Реално наше имах предвид, бе, тук ли си? Ей, виж какво пас. Виж как ти я подадох. Естествено, че Георги... Изброени са верни. И кой ли е правилният? Който го изкара, вече не бяха аз, ама да жива и здрава майка му. Ако ти не беше в отбора, щяхме, да. И после Георги бил сериозен. Гена! Обаче чорбарите много се добре. Браво. Брат, тя сигурно ще има 10 000 точки, брат, не знам защо. На този места на Георги да получи. Да, представя, че бия най-много точки. Тя има най-много точки за най-много направили диски в историята в един матч. Да, може да имаш най-много точки. Крав! Аре, бе, крав, брат! Давай, бомба хляб! Браво! Ако си не скарали учениците. Да, бе, да не се чувства самотен Георги. Аре, бе, брат, колко се... Аз като ти кажа, че набия 10 на 0, не улъза. Айде, най-добрата загуба! Искам да видя дали съм с 15 точки.